Темата, върху която ще разсъждаваме днеска е защо съм още тук. И това е най-интересна тема, защото а, по принцип, ако питате определени хора в нашата църква, те в момента, в който се кръстят, трябва да отидат на небето веднага. А, обаче, Бог не го прави. Не го прави, не го прави и не го прави. Всъщност, аз знам само един случай, когато човек, който Взима водно кръщение, след това отива да си легне и същия ден Господ го, го взима. Ама той е бил на 99 години. Така че, Стра Мария, поне още 10 години, а, ако искаш така да бъде. А, защо Господ не го прави? Каква е неговата цел? Защо съм още тук? Защото, нека си признаем, ние малко по-човешки казано теглем. От Божия гледна точка не теглем. Ние живеем живот, в който Бог ни води. В живота, който пък ние се мислим по-човешки и много често живота ни като християни го живеем, но пък тук в главата и в сърцето ни е като не християни. Ох, защо ми идва това, ох, защо ми идва това, ох, защо ми идва онова. Ма ние знаем, има грях и следствието на греха е старост, болест и всички тия работи, които може да станат. Но ние и друго нещо знаем, че има ден на изкупление. Да, тук Господ може да ни изцери по чудната си прекрасна воля, но има едно съвършено изцерение и живот в едно място, където няма болест, няма страх, няма смърт, няма нищо. Имаме ли ни купнеш за това място? Господ ни приготвя тук за живота, който ще бъдем там. И това е много важно да го осъзнаем. Причината да си тук. Първо е да бъдеш за слава Божия. Това е много важно да го знаем. Никой от нас не изчаква да му минат годините, докато Господ го вземе. Според Библията няма такова нещо. В Библията има ти си призван от Бог и Бог не спира да работи. Няма значение от възрастта ти за Негова слава. Да бъдеш угоден на Него във всяка една част от живота си. А ако държавата те пенсионира, и вече няма нужда от тебе и ти дава, не знам колко ви е пенсията, определена пенсия, за да си доживуркате, да си доживеете живота, при Бог няма пенсия. В момента, в който приемеш Бог, ти ставаш много по-активен от преди. Ти предаваш живота си на един, който е безсмъртен, всесилен, всезнаещ и всеможещ. При Бог няма, сядаш на креслото, пускаш телевизора и цял ден сериали. Няма такова нещо при Бог. При Бог има постоянно обдение, молитва, общуване с братя и сестри, помагане дни на други. И това е много важно да го осъзнаем, мили приятели. Понякога това е проблема в нашия живот като християни. Не можем да схванем защо сме все още тук. Мислим си, че като се кръстим и се пенсионираме. Или като навършим определена възраст и край пенсия пенсия от една точка на това, което става в държавата. Сядаш, ако можеш да намериш някъде някаква друга, втора работа да, да си помогнеш на пенсията, да, но при Бог няма такова нещо. Нашия Бог е вечен и велик. И понеже последните два дена една голяма новина обиколи ам, социалните мрежи на Олимпиадата в Париж, си спомняте, някои хора си помислиха, че стана една подигравка с християнски символ на Господната трапеза, да ви успокоя, не е Господната трапеза. Първото, когато го видях това нещо, си казах, тук хората са повече от 13. Хората са 17. И това, което е било символ, да, то за нас християните не беше правилно, но това не е било символ на Господната, а е на празненството на Дионисий, което той е има с олимпийците, не, а, тема от Олимпийските игри. Така че, ако сте, сте притеснили относно тая част, не се притеснявайте, няма причина за притеснение, специално за тая сцена, за която става въпрос. Ако не знаете за какво става въпрос, не обръщайте внимание, то така или иначе не, не е реално това, което става. Но много хора пламнаха за жалост, което не са получили. А, така, искам да се изправим Поважение към Божието Слово и да прочетеме този толкова чуден текст за мене, надявам се и за всеки един от нас. Ако не е бил до сега, то ще стане. Два, текста, два, два, текста, два стиха ще прочетеме, които са много приятни. А Бог намира, който чрез кръвта на единия вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастер на овцете, нашия Господ Исус, да нови усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършите Неговата воля, като действа във вас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, на когото да бъде слава във вечни векове. Амин. Може да седните, мили братя и сестри. Обикновено в, в края на, на посланията се пише прослава към Господа. Поздравите обикновено са в началото, благополучията са в началото винаги. А, накрая се завършва с прослава към Бог, обаче тук виждаме нещо уникално. Има част, която прославя Бог, има част, която те благославя и Тебе. Та това е приятното в текста, който, който ще четеме. На пръв прочит, може би текста е малко по- по-труден, но аз искам с задаване на няколко въпроса да се опитаме да го структурираме. Няма да разгледаме целият текст. Първата част е кой? Кой върши всичко това? Бог намира. Втори въпрос, който може да се зададем е какво прави. Текста ни казва усъвършенства във всяко добро нещо. Значи Бог ни усъвършенства за всяко добро нещо. Тук ще е хубаво да отбележим, че думата за усъвършенства всъщност думата е когато имаш изкълчено или извадена става и тя се намества. Това прави Бог. Когато ти си без Бог, ти си излязал от пътя. Ти си с извадено рамо. И Бог е този, който идва и го нанася. Как го прави това нещо е следващия въпрос. Той прави чрез кръвта на единия вечен завет и като действа в вас. Та това е Божията цел – да ни върни обратно в правия път, да изкълченото, да го поправи щупеното, да го укрепи и да го възстанови и защо го прави това, за да вършим неговата воля. Та ако а, така по-ни по помага а, разбирането на текста, кой, какво прави, как ще го направи и защо го прави. Та това е целта – нашия Бог – иска да ни усъвършенства във всяко добро дело, чрез Исус Христос, Христовата кръв на Вечния завет, за да вършим волята Му и за да бъдем угодни. То отговора на въпроса е защо съм тук? Защото Господ иска да те усъвършенства за Негова слава. Иска да те усъвършенства за, Негово, за угаждане на Него. Да вършим всяко нещо, което е угодно пред. Него. Това е целта на Бог. Това е целта на Бог за Твоя и за моя живот. Което означава, че Твоето и моето спасение е 100% Божие дело. Някои хора казват, ти имаш 99,99% ,99 Божие дело, спасението и ти добавяш 0,01%. Ама текста, който четеме, разбираме, че дори след като си спасен в процеса на наместване на кривото, на поправяне на щупеното, отново Бог е той, който върши цялото дело. Бог намера как го прави, чрез кръвта на единия вечен завет е. За кой става въпрос? За Исус Христос, това е Неговата кръв. Дано да ви усъвършенства във всяко добро нещо, кой ни усъвършенства. Бог ни усъвършенства, за да вършите каква воля? Неговата воля, не твоята воля. И така действа във вас, което е угодно пред Него чрез Исус Христос. Отново чрез Исус Христос. Т.е. тук няма момент, в който ти да кажеш аз добавих 0,00003% към, към моето спасение. Не си. Помнете, цялата слава трябва да е за Бога накрая. И това е много важно да осъзнаем в нашата християнска вяра. Ние сме единствените хора на този свят, които Бог ни усъвършенства да носим слава на Него. Никой друг на този свят не го прави това нещо. Разберете го това, мили братя и сестри. Християните. Тези, които са в Христос, тези, които са се покаяли за греховете си, тези, на които им е простено, тези, които пребъдват в Божието Слово, общуват с Господа, общуват с братята и сестрите, на нас единствено ни е поверено да носим Божията слава на света. Само ние можем да кажем на хората как се спасява човек. Не е билки, не е врачки, не е баячки, не е хапчета, не е гурота, не е психология, не е, нищо не Исус Христос. Защото в Него Ти получаваш мир, надежда, радост и кротост и себеобоздание и всички тия божествени качества. Когато един човек има плода на духа тези неща в неговия живот, той става с христоподобен характер. Това иска Бог да направи във всеки един от нас. Та това е важното да обърне внимание. Всичко, което става, Бог го прави. Как го прави? Чрез кръвта на Христос. Защо го прави? За Негова слава. Та, защо си жив? Защо Бог не те е взел? За Негова слава. Не дей да роптаеш, че Господ не те е взел. Не го прославяш по този начин. Не дей да роптаеш, защо това нещо ми се случва. По-скоро кажи, какво искаш да ме научиш, Господи, чрез това страдание? И това е коренно различно от света, който е около вас. Още ден разговарях с една сестра, която минава през труден период и питам как си. Тя казва, слава на Бога, добре, ама ние знаем, че по медицински не е добре. Викам как се чувстваш. Много съм добре. В живот ли, в смърт ли, аз ще прославя Господа. Викам, страхотно е това, по какъв начин? Аз се моля постоянно за всички, за цялата църква. Аз раздавам, аз чета Библията, израствам в тия работи. Аз искам да съм за благословение. Сега съм мислила за себе си, искам да се раздавам за другите. Като затворих телефона, си казах, Господи, ми тая проповед, тя е живе вече. Кой? Бог. За слава Божия. Какво прави? Христос е умрял за мен. Какво може да ми стори човек? Какво може да ми се случи? От тук нататъка е Неговата слава. И докато съм тук, какво трябва да правя? Да бъда угодна на Него. Защо? Що дари живота си за мене и ме изкупи и ме възлюби. Какво е по-хубаво нещо от това, мили братко и сестро? Това, което искам да направим, е да се спреме на няколко фрази в, тази, в тези два стиха, няма да ни стигне времето днес. Следващия път ще продължиме. Но тези фрази, мисля, че това са неща, които сигурно ги знаем. Но е хубаво да минем още един път през тях. Малко да се окоражиме, малко да се ам, увериме. Ако обърнете внимание, това е края на послание към евреите. След тия два стиха има още четири. А, от година и половина сме на послание към, към, евреите и той накрая казва, моля ви се, братя, да не ви бъде тежко това увещателно слово, защото накратко ви писах. Добре, че не беше писал по-дълго, а може би, може би, пък що да не е писал малко по-дълго. Добре, първото нещо е кой? Това е въпросът, който си задарахме. Спомняте ли си? Бог. Всяко нещо, което не е Бог, е създадено от Бог всяко нещо. Колкото и да е велик държавен глава, държава или каквото и да е, има момент в който то замира и запада. Разглеждайки исторически, ние виждаме империи стават, империи падат, дори в днешно време виждаме, че има огромно промяна в световните сили и в империите, така да кажем, по-човешки, които ги които управляват света. Ма се оказва, че има един, който управлява целия свят и това е единствено и само Бог. Бог не дава сметка на никого. Не знам дали сте замислили за тия неща някой път. Никой не може да отиде при Бог и да му каже защо. Има един, в книгата Йов, ако си спомняте, към края Йов има един диалог с Бог. Защо, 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 защо. По-хубаво му оби, ама защо? защо, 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 защо. Бог дойде при него и му показа величието си. Един път не му отговори на въпроса защото. И като му показа величието си, Йов каза, о, аз не съм знаел за какво говоря, с ушите си съм чувал за тебе, сега очите ми те виждат и аз се покайвам в вретище и пепел, в пръс и пепел. Защо? Защото изведнъж Йов осъзна колко велик е Бог. И каза, когато си изправен пред такова величие, единственото, което може да направиш е да се покаеш, и да намериш радостта си в него, а не отговор на въпроса защо, защо, защо и защо. Чуйте пророки сега какво казва. Ето народите са като капка от ведро и изглеждат като ситен прашец на везните. Ето островите са като ситен прах, който се вдига. Всички народи са нищо пред него, смятат се за пред него за по-малко от нищо, да, за празнота. Ето народите са като капка от ведрото и се броят като прашинка на везните. Ето той вдига бреговете като фин прах. Страхотен начин, по който описва, че не можеш да сравниш Бог с най-великата бомба, с най-великия самолет, с най-великия император, с каквото и да е. Не можеш изобщо по никакъв начин да го сравниш. Бог е неизмерим. Бог е неизследим. Ние не можем да го разбереме в пълнота. Нищо. Нищо не поддържа Бог. Нас не поддържа. Колко неща ни не поддържат? Много въздух, вода. Слънце и можем да, да продължим да, да изреждаме. И най-великите от нас, като спре слънцето, вода или въздух, отиваме, отиваме на кино. Та, много често ние правим този проблем, който са правили древните гърци. Ако сте чели гръцка митология, боговете им са абсолютно със същите човешки нрави, каквито обикновените хора имат. Боговете се гневят, боговете се бият, боговете се ревнуват, боговете се изневеряват, боговете се плюят, боговете се правят мръсно и такива работи. Един вид на Бог може да се подмазваш, за да е на твоя страна. Та тия богове не са справедливи. Нашия Бог е справедлив Бог. Нашия Бог е верен Бог. Верен към Завета си и ще обърне внимание какъв е този завет. Единия вечен завет. Той е верен към обещанията си. Той е, много важно е това, той е верен към своята същност. Направеден и милостив. Затова празнуваме Възкресение Христово. Защото Бог показа своята си вярност, че наказва злото. Но също показа в Христос и, че е милостив. Вместо Тебе и мене да накаже, които сме зли, чрез нашите прегрешения и грехове, Той наказа Исус, като понесе нашия грях, за да може да покаже милост към нас. Представете ли си, ако Бог беше казал, не се притеснявай, да, писал съм Библията, че Той грях, греховете ще вкарат това, да, ама, щом са до един милион. Няма проблем. Въпросът е да не прескочиш един милион грехове, така че влизай. На такъв Бог ви бихте ли се доверили? Той става, не може да се разчита на него. И това е красивото за Бога, описан в Библията и Бога, с който всеки един от нас имаме общение. Той не може да е манипулиран. На него може да му се покланяш, на него може да му се радваш, да го благославяш, да имаш страх от него, да имаш уважение към него и трябва да го кажа, извинявайте, едно от уваженията към Бог е да си идва на време на събранието на неговите хора. Няма как да го кажа. По-странно. Едно от уваженията е да идваш на време. Ако утре извикат в училище или президента дойде, ще закъснеете ли? Не, правим всичко възможно да сме там и се обличаме с най-хубавите си дрехи и тия работи, а когато дойде време на църква, то е време на благодат. Но помнете, тая благодат е купена, защото Исус умря. Не е защото Бог е снижил стандарта на святост, на, на строгост дори по отношение на греха и тия работи. Някой път изпадаме в една лична глезотия относно връзката ни с Бога. И когато го четем Библията, виждаме, че той е различен. И почваме да прескачаме стихове, където се говори за Божията строгост, където се говори за Божията ам, настоятелност, за правда, за истина, за честност и такива неща. И си мислим, че може да правим каквото си искаме, но не. Бог е тук днес твореца, по-велики от всички. И от то, на който козируваш, и от то, на който се кланяш, и от то, който ще ти лекува, защото като идем на лекар, какво кажеш доктора, ние мълчим. Бог е по-велик от него. По-велик и по-силен. -по В даден момент ти и аз, обикновено това са проповеди, Бог е основа на живота, нали така? И като имаш хубава основа, градиш хубава къща защото основите са здрави. Обаче при основите има един проблем. Основите обикновено са под земята. Обикновено ги забравяме. И какво става в твой и в моя живот? Да, имаме основата Бог. Обаче, накрая се оказва, че това, което е по-важно за нас е храната, която е в кухнята, интимните взаимоотношения, сексуалността, Удоволствията, това е частта, която надгражда основата и някакси забравяме Бог, че Той трябва да е навсякъде, не само основата, Той трябва да и е покрива, и стените, и тухлите, и всяка една част. И, и ако се замислим, се оказваме, да, Бог е в основата, обаче ние си имаме други богове. Веднъж бях на, а, на една среща, където пред мен човек пиеше алкохол. И преди всяка чашка се кръстише. Прави кръстния знак и оп, упъва ракията. Но като го питаш, той е номер едно. По време на молитва, на колене. По време на молитва, изправя. Нали, в зависимост от, от ситуацията каква е. Но, по отношение на желанията, там има нещо друго, което го овладее. Искам да ви кажа, мили брати и стри, че Бог е ревнив Бог и няма да остави Неговото име да бъде потъпквано. Псалом 19 казва: Небесата разказват за Божията слава. Мислите ли, че ако Бог е направил небесата да разказват за Божията слава на нас, не трябва само, а, бе, той Бог е, да... като даденост го приемаме. Ние имаме Бог, Той се грижи за нас, няма проблем. Основата на живота ми е Бог. Другите работи ще видим. Ако се четете Библията, няма страница в която да не се говори за Бог. И не като основа, като един, който е вечно, постоянно действаш в живота на своите си хора. И ако сме честни и с отворени сърца и умовещи, осъзнаем, че Бог е вечно действаш в Твоя и в Моя живот. Псалмиста казва, Твоите милости са нови всяка сутрин. Бог не е само основата, Бог е всичко в Твоя и в Моя живот. Апостол Павел Римляни 11 глава казва, Всичко е от Него, чрез Него и за Него. На него да бъде слава навеки Амин. Когато автора на еврени казва А Бог, това има на предвид Той. Този Бог, великия Бог. Алберт Айнштайн в началото на своята си развиване на теорията на относителността, е имал наблюдение върху космоса и наблюдавал там физичните закони и той бил смаян от подредеността, която е в Вселената. Че няма хаос. Ние си мислим, че е хаос, но... но не. И ние сега с науката още повече и повече разбираме, как всичко е подредено. И той е бил един от тези учени, които винаги се е възхищавал на славата Божия, възоснова на науката, научните доказателства, които е намирал. Историята казва, че един път той е бил в една среща с изтъкнат богослов, Свещеник от Висок Сан в там ерархията на църквата и са си говорили. И накрая се срещата, хората веднага са отишли. Кво ти каза, какво ти каза? И Айнштайн казал следните думи. Абе имам чувство, че този човек не е видял Божията слава. Говори ми все едно. Като имаме на предвид, че Айнштайн само възоснова на науката осъзнава, че Господ е, Господ вели. Представете ли си, ако ви отидете да говорите с някой, им говорите за Бога, Накрая като си тръгнете този човек да каже, уж Божи човек пък имам чувство, че той, той не е виждал Божията слава. Той не знае нищо за Божията слава. И много често нека си признаем, Божията слава ние свеждаме до да ми е добре, да съм изцерен, финансовите проблеми да се оправят, семейните проблеми да се оправят и тия части. Не казвам, че не са важни, но Бог е много повече. Бог може и иска много повече за тебе и за мене. Божията цел в живота е да те направи съобразен с Неговия син. Осъзнаваме ли тая привилегия и тая радост, която Бог казва? Та замислете се следващия път, като, като отивате на някой да говорите за Бог. За Божията слава ли му говорите или или за други работи. Защото хората търсят да чуят нещо, на което, за което могат да се хванат, нещо, на което могат да намерят надежда, защото света в днешно време няма надежда, няма за какво да се хваниш. Оказва се, че образование да имаш пак не ти помага толкова, колкото преди. И пари да имаш пак не ти помага. И те па могат се да изчезнат изведнъж, както, както са дошли. Живен свят, в който хората имат нужда от една увереност. И следващата фраза за мен е прекрасна. А Бог намира. Не е само Бог с са всички тия великолепни неща и Неговата слава, за които говорихме, но става въпрос за Бог намира. Мили братко и сестро, как бихте описали вашия живот, ако предположим, че едно езеро или едно море? Бурно ли е или е спокойно? Някой ще каже, бе, има и спокойно, има и такова. Когато, ако искаме по човешки да опишем Божието естество с метафората за море, то ще бъде гладко и ще бъде спокойно. Защото Той е мир, Бог на мира. Библията също казва, Той е нашият мир. Спомняте ли си, когато учениците бяха в ладията, дойде бурята, такива вълни дойдоха, че пошиха да заливат лодката и тя като се напълни, може да потъне. Си изкараха акъла, опитни моряци всичките, изкараха си акъла. Му казаха наставниче, учител, не те ли е грижа, че, че умираме? Той стана и каза, замълчи, отихни. И фразата, която се използва е, че морето стана гладко. Не е, нали, като свърши буря и да продължат още вълнички да таковат, ми изведнъж всичко отихна. Когато поканиш Бог в твоя живот, сред трудности, сред проблеми, сред изпитания, Бог ще дойде като спасител, защото има от какво да те спасява. Никой да не си мисли, че Бог идва при нас, защото сме много красиви, много умни, много знаещи, много, много, много. Не. Ние сме грешни хора, които имаме нужда от прошка и от спасение. Няма кой да прости греховете, които сме направили. Ние на себе си не можем да простиме, дори някой да ни каже, че ни прощава. Но когато отидеш при Бог, ти отиваш при Бога на мира. По-важно от това няма за Твоя и за моя живот. Само там можеш да намериш утеха, само там можеш да намериш. Надежда, само там може да намериш трудност. Автора на Еврей пише тия последни думи в посланието към хора, които са гонени заради вярата си. И ни им казва, не се притеснявайте, Бог накрая на ще оправи всичко, ще ви унищожи враговете и накрая вие ще бъдете победоноси, защото Бог не го е обещал това. Бог има едно царство, небесното царство, което те първо ще дойде и тогава това нещо ще стане. До тогава ще страдаме, до тогава ще ни се подиграват, до тогава ще ни гонят. Няма от какво да се смущаваме, когато някой не уважава нашата нашата християнска вяра. Дали е на запад, дали е на изток, дали е на север, дали е на юг. Това е света, в който живеем. Противен на Бог. Но твоята е моята отеха. Не е в това, че всички не одобряват. Не е в това, че това правителство, това правителство или този президент одобряват моята вяра и моята връзка с Бог. Твоята е единствена грижа, мили братко и сестро, трябва да бъде дали твоя мир в живота ти е мирът, който Бог дава. Щото някой път, като получиш повече пари, идва мир. Ама той, ние го знаем, той е за кратко, защото парите свършват. Като нещо дойде на твоята, така се успокояваш, че си спечели битката, Бог иска да не ти дава откъсъчни периоди на мир. Той е мир. Той иска ти да влезеш в неговия океан, в неговото море на мир. И там да намериш, както казва словото, покой на душите си. Исус каза, елате при мене всички, които сте отрудени и обременени с бурни животи и аз ще ви отеша. И обяснява защо. Защото съм кротък, благ и смирен. При мене е мир. При мене е спокойствие. При мене е благодат. Та, какво правим ние? Бог ми е основата и оттам нататък си живея както искам. И да, и няма мир, и няма надежда, и няма радост. И уж казваш, че си християнин, пък живееш, мислиш и чувстваш като, като не християнин. Това е бил проблема тогава, това е проблема и днес. Окоръжението, което дава Словото е, има Бог и той е невероятен. И той идва да ти донесе мир в твоя живот. От какво Бог ни носи мир? Искам да прочетем няколко стихове. Първия казва, Вашите беззакония са ви отлъчили от Вашия Бог. Това е реалността. Когато ти и аз живеем грешен начин на живот, ние не искаме да имаме връзка с Бог. Факта, че никой от рождение не тръгва да чете Библията, да се покаява и тия работи, трябва някой да му го каже, означава, че сме родени в грях. Това казва Библията. Първородния грях. Нещо в нас е щупено. Нещо в нас е изместено. И Господ, чрез Исус Христос, възстановява, изцерява и накрая ни се казва, че ние имаме ново сърце. Нашите беззакония са ни отлъчили от Бога. Книгата Еврея има за цел това нещо да ни го натърти, че Господ възстановява това отлъчване. Не ние го възстановяваме, Бог го възстановява. Само няколко стиха Еврей, първа глава, трети стих казва Той, Христос, служи за очистване на нашите грехове. Тоест това, което ни отлъчва от Бог, Христос го премахва, Христос го очиства. Той е умилостивение за греховете ни. Той е прощение на греховете. Той носи греховете на мнозина. Той отмахва греховете и той стана принос за грях. Тоест този наш проблем на отчуждаване от Бог, на, на липса на мир с Бог, на вражда с Бог е решен единствено и само в Господ Исус Христос. Вижте в Римляни Павел какво казва, но Бог показва, своята любов към нас в това, че когато бяхме още грешници, Христос умря за нас. Обръщи ли внимание? Ние имаме вражда, имаме отлъчване от Бог, нямаме връзка с Бог. Начина по който тая връзка се възстановява първо е, че Бог не е спрял да те обича. Обаче Бог е праведен и свят. Той няма да направи компромис със своята святост. Ние не искаме Бог, който си променя мнението днес утре и не знаем за какво да се молим. Бог показа Своята любов към нас, кога Когато се оправихме ли? Кога всичко стана наред в живота ни, не докато бяхме грешници, докато псувахме, докато лъжихме, докато крадихме, докато изневерявахме, докато каквото съсетите, Христос умря за нас. Така Бог е Бог на мир. Е на това езеро, като отидеш, наистина има покой. Той ни ти казва, управи се. Не можеш да се оправиш. Ние теглим още с неща, които имаме от години. И все нови и нови работи излизат. В момента, в който ние не се укрепим в Господа, бурята продължава, но, но основата е християнска. Нас, нас друго не на интересува. Аз съм се имам кръщелно свидетелство в тоя баптистериум или в някоя друга църква, имам тъпията, всичко е наред, като отида на небето, това ми е билета, който ще пусна и това. Да, ама живота ти е ужас тук. Вярно ли е, че Бог живее в живота ти? Бог на мир, Бог на надежда, Бог на радост. И не казвам тук, че ще... няма да имаш проблеми, а всред тези проблеми. Най-големият мир за тебе и за мен е, докато беше кълпазанен. Христос умираше за тебе. Представяме ли се дълбочината на тая благодат? Докато беше омразен, докато беше запъкала, Христос умря за тебе. И защо е това? Защото Бог те възлюби. Което означава, че ако твой грях трябваше да бъде простен чрез смъртта на Христос, в момента в който ти продължиш да грешиш, и казвам нарочно думата, продължиш. Има грехове, които знаем, че са грехове и продължаваме да ги правим. За такъв вид грях говоря. Ти се подиграваш със смърта на Христос. Библията го казва това. Ако съгрешаваме самоволно. В Стария Завет текста, спомняте, беше много смързяващ. Ако някой, който чуи този закон, и въпреки това си каже, дори така да казва закона, но аз ще правя така, за да ми бъде добре. Текста казва, Господ няма да пощади такъв човек. Та, когато ние грешиме в постоян, постоянство на греха, ние всъщност се подиграваме с Божията любов и със смъртта на Христос. Чуйте, Римляни, какво казва? Ако бяхме примерени с Бога, чрез смъртта на Неговия Син, когато бяхме неприятели, колко повече сега, като сме примерени, ще се избавим чрез Неговия живот. Това е много дълбок стих. Ако докато бях грешен, Господ показа любов към мене и изпрати сина си да умре за мене, колко повече ме обича сега, след като аз вече не съм Божий неприятел. Осъзнаваме ли дълбочината на тая любов? Ма то са шепи да гребеш и сеш си на повърхността. Как няма това нещо, мили братко и сестро, да ти накара да кажеш Господи, аз до сега съм бил роб на грях. И го назови той грях в живота си. Алкохол ли е, цигари ли е, секс ли е, порнография, не знам какво е, каквото и да е. Господи, аз осъзнах Твоята любов към мене. И осъзнах, Господи, че Ти си Бог на мир, но аз мир в моя живот нямам татко. Господи, изповядвам този грях. Защото осъзнавам, че докато съм Ти бил враг, Ти си ме възлюбил и сина Ти умрял за мене. А сега, Господи, аз съм Твоя дъщеря и Твой син. Аз съм Твой слуга, Господи. Как няма повече и повече да ме обижи? Прости ми, Господи, за този начин на живот, който съм живял. Филипяни казва, защото той е нашият мир. Ефесяни, извинявайте. И какво прави нашия мир? Бог не е само... Има и мир, не се притеснявай. Много хора, има ли сте разговор с такива? Ти обясняваш проблеми това. Има и мир, не се притеснявай. Бе, няма ли да направиш нещо по този въпрос? Има и мир. Вижте Бог какво прави. Той е нашият мир, който направи двата отдела едно и събори средната стена, която ги разделяше, като в плътта си унищожи враждата, т.е. закона с заповедите му, изразени в постановления, за да създаде в себе си от двата един нов човек и така да въдвори мир. И в едно тяло да примери двата с Бога чрез кръста, като уби на него враждата. Враждата между тебе и Бог. Връщата между Божии хора и не Божии хора, по това време евреи и езичници, в Христос тая връжда изчезва. И затова Той казва, защото Той е нашият мир. Автора на евреи казва точно това, а Бог на И следващото нещо, на което ще обърне внимание, казва, който чрез кръвта на единия вечен завет – е въздигнал от мъртвите великия пастир на овцете, нашия Господ Исус. Въпросът, може би, който трябва да си зададем е знам Стар Завет, знам Нов Завет, ама тук па говори за Вечен Завет. Кой е това Вечния Завет? Има ли Трети Завет? Не. В Библията много пъти е обяснен, че става въпрос за Новия Завет, който е в Исус Христос. Защо? Апостол Петър казва, Агнеца беше заклан преди сътворението на света. Значи това е вечно нещо. В Филипяни 1 глава 4 стих казва, че Той ни е спасил от вечността. Това означава, че Бог това, което прави, не е нещо, което е станало преди 2000 години. Това е нещо, което е от цяла вечност. Това е оригиналния, първоначалния, вечния Божи план. Стария завет, самата Библия ни казва, е бил за определено време, за да държи Божия народ в релси, да ни изби извън баланс, докато дойде Спасителят. От там нататъка идва истинското. Чуйте какво ни казва Исая. Защото ето завета, който ще сключа с Израилевия дом. Ще положа законите си в ума им, и ще ги напиша в сърцата им. Аз ще бъда техен Бог, те ще бъдат мой народ. И няма вече да учат всеки съграждане на си и всеки брат си, като му казват познай Господа, защото всички ще ме познават от малък до голям между тях, защото ще покажа милост към неправдите им и греховете и беззаконията им няма да помня вече. Е това е тоя новия завет. Извинявайте, това е в Еврея 8 глава. Простени грехове, познаване на Бога, Бог е твоя Бог, живия Бог. Божия закон ще е написан на сърцето ти. Какво означава това? Отвътре ще ти идва да си верен и угоден на Господа. Представете ли си? Няма нужда да се чупиш на две, да се притесняваш, угодно ли е, не ли угодно. Господ има тази благодат в Твоя и в моя живот. Еремия в Стария Завет казва, ще изключа с тях вечен завет, че няма да се отвърна от тях да ги диря, за да им правя добро и ще вложа в сърцата им страх от мене, за да не отстъпят от мене. И с това завършваме. Обръща ли внимание колко уникални думи? Ще сключа с тях вечен завет, че няма да се отвърна от тях да ги диря. Което означава, че в Бог ти си в сигурност, в увереност. Няма да хукнеш и Бог да каже, отивай си по пътя, каквото си искаш. Ние обикновено те правим с хората. Той казва, ще им правя добро, и ще вложа в сърцата им страх от мене, за да не отстъпят от мене. Какво казва Бог? Аз ще промена сърцата им. Ще ги направя да са сърца, които имат страхопочитание към мене. Това е нещо, което на нас много ни липсва. И то се вижда в делата ни. Приказките ни, поведението ни в църква, поведението закъсняване на църква и тези работи, няма как да не ги споменаме мили братя и сестри. Всичко това се наслагва, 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 защото дълбоко вътре има един проблем. Нямаме страх от Бога. И тук не казвам страх, че утре мамо ще ма набие, ще ма смачка, ще ма такова страхопочитание. Той е твореца на Вселената. За да те спаси, той уби сина си. Представете ли си? Каква любов, каква грижа? Да предадеш собствения си, възлюбения си, единствения си, заради този, който те мрази. Що текста казва, докато бяхме грешници. Докато си казал, Бог го няма, аз съм атист. Докато си казал, е да има Бог, той, той е високо, той не се интересува от нас, аз ще правя каквото си искам. В този момент Исус е умирал за Тебе, мили братко и сестро. Та това е нашия Бог. Бог на мир и Бог на вечния завет. Като основата на този вечен завет е ново сърце. Ще вложа в сърцата им страх от мене, за да не отстъпят от мене. Така да възлюбиш Господа, спомняте ли си първата заповед, коя беше? Да възлюбиш Господа твоя Бог със Кажете го. Цялото си сърце, цялата си сила, целия си ум и всичката сила, което е абсолютно цялото едно човешко естество. Бог казва, такова сърце ще им дам, да ме възлюбят. И когато ти го възлюбиш, осъзнаеш колко е велик и какво е направил за теб, Ти ще имаш страхопочитание, не страх, страхопочитание. И това е с което, част от това, с което завърша автора на Евреи, или брати и На хора, които са гонени, които мислят да се върнат обратно към старата религия, да се отрекат от Христос, да добавят дела на себе праведност в живота си. Автор на Евреим казва, човек, спомни си кой е Бог. Спомни си, че Той е Бог на мир. И Той е Бог на мир прави нещо невероятно, не е стария, а е вечния завет основан на кръвта на Неговия син. Възлюби го, възлюби го, възлюби го. Нека да се помолим, или брат и стри. святи и праведни, толкова ти благодариме за тая чудна блага вест. Боже, ако не те познаваме като Бог на мир, като нашия спасител, като нашия изкупител, като нашия изцерител, моля те Господи да го направим. Господи, ти си, ти си толкова близко. Никой човек не може да каже, Бог е далеч. Ти си до всеки един от нас и купнееш да чуеш тия думи, Господ мой и Бог мой. Та нека, Господи, ако има душа днес като тук, която не ги е изрекла с вяра, да ги изрече, като осъзнава любовта Ти и грижата Ти и мирът, който Ти носиш. Благодарим Ти за всичко, Татко. Амин.